Искам да споделя малко от моят път, но ще започна с един стих. Proverbs 3, Притчи 3, verses 5 through 6. стих 5 и 6. Trust in the Lord Уповавай се на Господа with all your heart, с цялото си сърце and do not lean on your own understanding. и не се облягай на своя разум. In all your ways, Във всичките си пътища acknowledge Him, признавай Него and He will direct your path. и Той ще оправя стъпките ти. Be not wise in your own eyes. Не имай себе си за мъдър. That's become my byword verses. Това са станали стиховете на живота ми. You see, hanging with Stacy is dangerous. Hanging with Stacy is dangerous. Да си около Стейси е нещо, което е опасно. The first time I agreed to do a mission trip with Stacy was to Brazil. Първият път, когато се съгласих да отида на мисионерско пътуване с Стейси, беше Бразилия. And I want to share it because I believe it's an important word for you now. И искам да споделя, защото смятам, че това е важно слово за вас сега. I was pretty indifferent. Бях доста безразличен. My world was tidy. Светът ми беше подреден. There was church, Имаше църква, there was family, имаше семейство, there was my job and business. моята работа, бизнеса. They didn't connect. Те изобщо нямаха някаква връзка. I kept them all separate. Аз ги държах всички от тях по-отделно. I'd served God for 40 years. Аз съм служил на Бога 40 години. I think my fruit approximated 0. Но мисля, че плода ми приближаваше почти нулата. I'm not proud of that. И не се гордея с това. But on an overnight flight to São Paulo, За един полет нощен до Сао Пауло, God awoken me. Бог ме пробуди And I saw his face come through the flag of Brazil. и аз видях неговото лице, докато летяхме към Бразилия. The hair on my arms stood up. Космите по ръцете ми се изправиха. And he said, I'm jealous for this nation. И той ми каза, аз ревнувам тази нация. I said, you have the wrong person. Аз казах, ти идваш при неправилния човек. I'm not a pastor. Аз не съм пастор. I'm not an evangelist. Аз не съм евангелизатор. I'm going to Brazil to do a business talk. Аз отивам в Бразилия само да говоря за бизнес. You see, I didn't know how to dream with God. Виждате ли, аз изобщо нямах идея как да мечтая с Бог. I didn't understand his language, Не разбирах езика му, even though I'd served him. макар да му бях служил. He kept coming through this flag. Той продължаваше да идва към мен през този полет. He wasn't letting me away. Той не ме оставяше. And I said, Lord, what do you want me to do? И аз казах, Господи, какво искаш да направя? He said, I want you to go to Brazil and tell them Той каза, искам да отидеш в Бразилия и да им кажеш, to take their eyes off the ruler of the land да вдигнат погледа си от управителя на земята, of corruption на корупцията, and put their eyes on the true king и да сложат очите си върху истинския цар, that will transform Brazil. който ще трансформира Бразилия. Him. Той. That's my word for you. Това е моето слово за теб. That you recognize За да познаеш, that partnering with him че партнирайки с него, changes everything. ще промени абсолютно всичко. I get up to go to the conference. Станах, за да отида към конференцията. I'm still in a big debate with God. И все още продължавам така да дебатирам с Бог. Сериозно. You see, I was supposed to talk to business Виждате people. ли, трябваше да говоря пред бизнес хора. I wasn't sure even as I went on stage what I was going to say. Не бях сигурен дори когато се качвах на сцената, какво ще им кажа. I said, well, they aren't going to remember me here. Казах, както и да е, те няма да ме помнят. So I said to them, Така че им казах, I believe God has a word for you. аз вярвам, че Бог има слово за вас. As soon as I said it, Веднага, щом казах това, the room went electric стаята се наелектризира. because he took over. Защото Бог превзе нещата. It wasn't my wisdom. Оттам нататък не беше моята мъдрост, It wasn't my power. не беше моята сила, It was his. но беше неговата.
You see, we can't solve our issues, Виждате ли, ние не можем сами да си решим проблемите, but He can. но Той може. As I was leaving Brazil after ministering for a week, Напускайки Бразилия, след като служих около седмица, I'm on the flight on the way back аз съм в полета обратно към къщи, to America, към Америка. and I asked God my second dangerous question. И аз зададах на Бог вторият си опасен въпрос. I'd seen crazy things in Brazil. Видях някакви щури неща в Бразилия. I hadn't seen many in the U.S. Не съм виждал много от тях в Америка. I said, Lord, what do you want me to do with this? Каза, Господи, какво искаш да правя с това? I'm thinking maybe go to some men's groups, Мисля си, може би ще трябва да тръгна по такива мъжки групи и събирания, some churches, някои църкви, maybe even a conference if it really worked well. може би дори на някоя конференция, ако се получат добре нещата. He said, I want you to share it in your business. Но той каза, аз искам да споделиш това в твоя бизнес. You see, he was about to make my world messy. Виждате ли, предстоеше ми просто да оплескам света си. I'd worked hard to keep it tidy. Аз работех толкова здраво, за да го държа подреден. So I went to my first board meeting Така че отидах на първото ни заседание на борда and I began to share. и започнах да споделям. I barely got into the first couple stories and people started weeping. Едва можех да разкажа първите две истории, когато хората започнаха да плачат. You see, growing up in the church, Виждате ли, израствайки в църква, I thought the world wasn't hungry. аз си мислех, че света изобщо не е гладен, They're desperate. но те са отчаяни. I've shared it throughout our company. Споделях това в цялата ни компания. In fact, I'm invited to business meetings now, Всъщност сега вече ме канят на различни бизнес срещи and people who aren't believers и хората в тях не са вярващи. always ask me, И те винаги ме питат: Neil, will you share the stories? Нил, би ли споделил отново твоите истории? You see, they don't use our language, Виждате ли, те ни говорят нашия език, but their inner man но вътрешният им човек knows they're hungering познава глада им for hope. за надежда. You see, you have something incredibly powerful. Виждате ли, всеки от вас има нещо изключително мощно и силно. If the people who oppose you Ако хората ви противостоят, knew how to change this, вие знаете как да промените това. they would outlaw the spirit. Outlaw the spirit. Те ще Make it illegal. направят духа да бъде нещо незаконно. I just want to say to you, Просто искам да ви кажа, we're in a time. че ние сме в едно време, It's already here. което вече е тук. He's moving on hearts. Той се движи в сърцата ни. The transformation depends on you. Трансформацията зависи от теб. You may not have to take an airplane to Brazil, Може би не е нужно да се качиш, да летиш до Бразилия, but he's asking you, но той те моли, той те кани. will you step in? Ще направиш ли крачка напред? Will you carry this power Ще носиш ли тази сила with him? с него? Will you allow him to move, Ще му позволиш ли да се движи, to transform да преобразява areas that we see as dead, области, които ние виждаме като мъртви, areas where we see no hope? области, в които не виждаме надежда? He wants to show you. Той иска да ти покаже. I want to share one last story that Искам да споделя една последна история, I shared in Brazil. която споделих в Бразилия. You see, I grew up on a farm. Аз израснах в една ферма. There's farms here in Bulgaria. Има ферми и тук в България. We had corn. Имахме царевица. You see, one seed of corn we planted in the ground Едно зърно царевица, което посеем в земята, turned into 2 ears of corn може да роди 2 кочана на царевица on a stalk. на стъблото. Each ear of corn Всяка година, която имаме царевица, has 24 rows която беше 24 реда, with approximately 22 seeds. и 22 семена бяха тези, които използвахме. Самия кочан. So one seed Така че едно семе turns into 1,050. се превръща в 1050.
семена. So I have a question for you. Така че имам въпрос пред вас. Which of you taught the corn to do that? Кой от вас е научил царевицата да прави това? You see, kingdom's multiplication is beyond your understanding. Умножаването в царството е отвъд вашето естествено разбиране. He put it there. Той го е сложил там. It's been there. То си е било там. In our brokenness, we've not known how to access His kingdom. В нашата съкрушеност ние не знаеме как да имаме достъп до Неговото царство. He wants to show you fruitfulness Но Той иска да ви покаже как да бъдете плодоносни. in whatever area you are appointed to serve. В която и да е област сте назначени за да служите. But it's beyond your understanding. Но всичко това е отвъд вашето разбиране. So just like Proverbs 3, Така че както Притчи 3 глава it's not your head He wants. казва, че Той не желае вашата глава ум. He's not asking you if you understand. Той не ви пита дали го разбирате или не. He's asking you if you'll surrender. Той ви пита дали ще се предадете. Will you surrender what you think? Ще предадете ли това, което си мислите вие? Will you no longer walk under your own understanding? Дали ще спрете да ходите според вашето собствено разбиране? Will you overthrow the government of unfruitfulness? Ще отхвърлите ли управлението на безплодието? Will you walk away from the rituals with no power Ще се отстраните ли от ритуалите, които нямат сила в себе си? so that your influence За да може вашето влияние can be used by Him? да бъде използвано от Него. He does it. Той го прави. It's easy for Him. Лесно е за Него. I've apologized to God many times Аз съм се извинявал пред Бог много пъти for what I don't have. за онова, което нямам. It didn't bother Him. Но това изобщо не го безпокои. He's not intimidated by what you don't have. Той не се страхува от това, което го нямаш. It's time to walk away from what you think. Време е да се отдалечим от това, което ние мислим. I can tell you in the time since I first went to Brazil, Мога да ви кажа, че от момента, когато отидах в Бразилия за първи път, I've been on the most incredible journey I've ever been on. аз съм тръгнал на най-невероятното пътуване, на което някога съм бил. I believe I've seen what the disciples have seen. Аз вярвам, че съм видял онова, което учениците са виждали. I get to see the miraculous Аз things виждам чудесата, that Jesus does. които Исус прави. I've walked into businesses Аз съм влизал в различни бизнеси and people have heard voices и хората там са чували гласове, because God showed up. защото Бог се е явявал. I have deep theological words for them. Аз съм използвал някои така богословски думи за тях, към They say, тях. what is this? И те ме питат, добре, ама какво означава това? I say, chase after it. Аз казах, преследвайте тези неща. You see, when God moves on us, Виждате ли, когато Бог задвижи нас, then the gospel we have is real. и тогава благовестието, което имаме в нас е реално. He doesn't want you just for talking. Той не иска ние просто да си говорим, He wants you to release но Той иска да an освободиш experience. и да освободиш едно преживяване. So I just encourage you, Така че ви насърчавам. step into the greatest chapter. Стъпете и влезте в по-голямата глава. He will meet you. Той ще ви срещне в нея. He will take you places that you'll never know. Той ще ви отведе на места, които никога не сте знаели. And you'll get to see things И ще видите неща, that you'll not be able to explain. които няма да можете да обясните. It's the greatest privilege of your life. Това е най-голямата привилегия на живота ви. But it's the most important job you have. И най-важната работа, която In имате. your name. Амин.